Политиките в сектора на производството на риба, тази и още теми от бранша обсъдиха на събитие в столицата. Българите консумират малко риба. Едва 6,7 кг риба годишно яде българският потребител. Това каза заместник-министърът на земеделието Георги Събев на пресконференция на тема «Качеството и безопасността на рибните продукти в България». Дискусията беше организирана от Сдружение за достъпна и качествена храна и Асоциацията на производителите на рибни продукти. България има традиции в производството на различни храни, много широк набор категории, като разбира се, историята показва, че рибните продукти са присъствали в диетата на българина в различните региони на страната. У нас така битува схващането, че риба се консумира основно по Черноморието, основно край Дунав, но историята и научните изследвания и така, литературата показват, че българинът традиционно е използвал, оползотворявал по устойчив начин всички продукти в неговата близост, включително и тези, които дават и езерата, тези, които дават реките. Българите са консумирали риби, раци, миди, на които българските реки са били богати. И в едни така по-отдалечени исторически периоди, наистина консумацията на риба и рибни продукти в България е била на много високо, много достойно ниво. Едни периоди, в които сме имали дори океански риболов. Факт е обаче, че в 21 век по официална статистика българите са тези, които консумират най-малко риба. Това е статистика, която аз като човек, който пътува из страната, смея да твърде, не отразява напълно реалността. Има много така дейности в, кажем, точно риболова, всъщност любителския риболов. Има над 100 000 издадени риболовни билета. Всяка година мога да потвърдят и колегите от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Тоест има и много така хоби риболовство, което излиза обаче извън тази статистика, което не е обхваната от тази статистика. Най-вероятно има и друг вид консумация, които също не биват обхванати от нея. Така че аз смея да твърдя, че не сме наистина съвсем в дъното. Продукти, произведени от рибарския бранш у нас, се реализират много добре на чуждестранните пазари, производствата са висококачествени и се позиционират на далечни и взискателни пазари. По отношение на подпомагането в сектора, заместник-министърът каза, че секторът се субсидира и това ще продължи. Вярвам, че инструментите, които предоставя и Европейският фонд за морско дело, рибарство и аквакултури, който в България се реализира чрез програмата за морско дело, рибарство и аквакултури 2021-2027 година, която е продължение на сегашната програма по морско дело и рибарство 2014-2020, има инструменти, които надявам се така ще помогнат на повече хора, на повече оператори да модернизират производството си, защото наистина в световен мащаб и аквакултурите ще имат, се очертава да имат ръст като така производствени обеми и търсенето на качествена риба и рибни продукти също ще расте. По думите на Георги Събев, идните години се очаква да има свръхтърсене на рибни продукти, тъй като те могат да бъдат добър заместител на други източници на протеини. Стана ясно също така, че Българската агенция по безопасност на храните извършва контрол на всеки етап от добива, преработката, съхранението и търговията с риба и рибни продукти. Той се осъществява на база оценка на риска и включва инспекции, одити и пробовземане за лабораторен анализ по преценка на инспекторите. Нека да приканиме потребителите, каквито сме и ние, нали? Когато вземем рибата, тя е чувствителна храна, да я занесем бързо или да я съхраним по начин, по който е най-близък до този, който сме взели от магазина, нали? Независимо дали ако е охладена или замразена, по-скоро риска за замразената не е толкова голяма, ако ще я сготвим веднага. И другото нещо, специално за хистамина, който доцент Янковска спомена, многократното замразяване, размразяване и така нататък води до увеличаване на това вещество в рибата и може да допринесе, нали, за един хранителен инцидент. Нека наистина ние като потребители да не разчитаме само на това, че има самоконтрол и контрол в цялата верига, а все пак да сме отговорни. Факт е, че продаваме на изключително екзотични дестинации, за които много хора се мечтаят, и то количества, които представляват много голям процент от нашата преработвателна индустрия. Искам да отбележа, че в нашата асоциация, за разлика от другите от хранително-вкусовата индустрия, при нас има и фермери,
около 35% от развъждането на риба и на миди са членове на нашата асоциация, 27 фабрики, които произвеждат, преработват по-точно и продават 70%, малко над 70% от продукцията в България, и 53 риболовни съда, от които 23 са лодки. С тези съдови риболовни в морето ние ловим 61% от рибата. Това е официалната статистика. А за неофициалната статистика искам да помогна, че нашите наблюдения и изследвания са, че в България вече се консумира 10 кг на глава от населението, нещо, което официалната статистика, Националният статистически институт не може да го докаже по ред причини, защото, да кажем, методиката за събиране на данни е различна. Сметката е много проста, внасяме около 50 000 тона риба и нерибни хидробионти, т.е. други водни организми. Ловим около 15 000 тона от Черно море и Дунава. Произвеждаме като аквакултура, т.е. развъждаме миди и риба около 15 000 тона и това прави 80 000 тона. Официално изнасяме 10 000 тона преработени продукти. Останалите 70 000 тона, разделени на 7 милиона население, което имам притеснение, че не е точно толкова, е 10 кг на глава на населението. За рибните продукти се говори все по-малко, дали защото не влизат в стандартната потребителска кошница или защото се сещаме за тях само на Николуден. Но искаме да напомним, че въпреки скока на цените на храните, тези продукти са достъпни и качествени, казаха организаторите. Имаме страхотен самоконтрол. Искам да, така, да помогна в разясняването, че всъщност периода след 1989 година тотално промени контрола на храните. Ще споделя само, че 6-7 предприятия преди да влизам в Европейския съюз бяха получили одобрението да продават в цял свят, включително и в Европа. А сега нещата се засилиха, защото част от предприятията в Северна Африка закриха, да кажем, преработката на скариди. И в България се преработват скариди, които пристигат от азиатския пазар, съответно с добавена стойност, в потребителски опаковки, заминават за тая Европа, за които всички мечтаем да имаме пазарите. Да, ние сме там с скариди. Мога да ви кажа, че с сьомга сме там. Носим сьомга, преработваме я, слайсираме я, пушим я, продаваме на тия, които я, разбира се, продаваме. Казвам по определени количества. Продаваме на азиатските пазари, рапани, продаваме в на Иберийския полуостров, на пенините, миди. Продаваме цаца на Румъния, която също е на Черно море, но няма как да се я лови, защото цацата там е много навътре, понеже е много плитко, и ред други неща. Истината е обаче, че имаме предприятия, които за последните 15 години изградиха административен капацитет. Всички сме приложили системата HACCP, нали, за контрол на критичните точки и за анализ на риска. Успели сме да разработим технологични документации и в край на крещата ние като продаваме риба и ви като си купите риба, ядете риба. Истината е, че в кожа от риба още никой не е измислил да сложи нещо друго. Тоест рибата е изключително истинския продукт. Трябва да отбележим, че в България видовете са малко и затова внасяме над 200 вида риби и рибни продукти. Като голяма част от тях, пак повтарям, добавяме стойност и ги изнасяме на тези, които ги произвеждат. Тоест ние сме малко над средното ниво на производителите. Лично аз съм ходил, докато работих в държавните служби за тези, за които споменах, в началото на демокрацията съм посещавал развити западноевропейски държави и трябва да ви кажа, че нашите предприятия са по-добри. И като имате в предвид, че нашите специалисти завършиха в Западна Европа, а менеджерите, особено специалистите по безопасност на храните, специалистите по риболова, имаме специалисти и от другите континенти там зад Големия океан, така че бих казал, екипите ги държим с зъби и ногти, защото нашата работа е малко сезонна и когато сте изградили специалисти, които могат да работят качествено и безопасно, да не замърсяват храната и тая храна да отида на най-елитните пазари, не може да се позволим зимните месеци, когато няма рапани или не ловим мидите, работници да ги пратим да мият чинии в Западна Европа. Тоест, при нас нивото на организация е много сериозна и затова като дойдат азиатски фирми да закупуват, да кажем, месо от рапани, идват с цели екипи, влизат в предприятието, наблюдават 2 дни, вземат смивки, правят изследвания и сключват договори. Когато една голяма фирма от тия страни, да кажем един Китай, сключи договор с вас да купувате, значи нещата са на високо ниво. Аз повече няма какво се хваля. Бих казал, че сме постигнали ниво на компетентност. Голяма част от нашите фирми не продават на вътрешния пазар. По редица причини, не искам да изтъквам вътре държавни проблеми или нещо от този ред, но против, има по-елитни пазари, по-скъпо платени, по-лесни контракти, защото с някои фирми в България понякога се работи трудно.
Още през 2021 година получихме писмо в рамките на предходния служебен кабинет, в който участвах и отново отговарях за сектор рибарство. Получихме писмо от заинтересовани страни и наистина за първи път, мисля, че всъщност от 10 години секторът не беше получавал помощ по De Minimis, механизъм, който така може да се използва в по-предизвикателни времена. Факта, че България преминава, както и другите страни от региона, от Европа, от така по-предизвикателни времена, по-високи цени за електроенергия. Така че в лицето на Министерството на земеделието, поне за периода, за който така съм отговарял за сектора, мисля, че секторът е имал предвидим партньор, който наистина е помагал, включително и с предоставяне на извънредно подпомагане. Достатъчни ли са европейските субсидии? Този въпрос, така може би една цяла кръгла маса може да направим няколко дневна, но наистина вярвам, че така адресираме и когато идват предложения от бранша, успяваме да намерим място на тях в съответните правни документи, защото наистина това е важен сектор, така да се увеличи видимостта на българските рибни аквакултури в пиковите сезони, когато наистина има широко присъствие на туристи, на потребители, особено по Черноморието. И вярвам, че това е една от необходимите стъпки, която в сътрудничество с хотелски и ресторантьорски бизнес може да увеличи присъствието на български продукти. Не може, аз вярвам и съм сигурен, че ще увеличи присъствието на български качествени рибни продукти, които, както сами се убедихте, се ценят наблизо и надалеч. Сигурен съм, че и така ще бъдат посрещнати, ще бъдат консумирани с удоволствие от потребителите, но някакси и на потребителя трябва да се, така трябва да обучим потребителя да търси такива продукти. Това може да се прави и чрез доброволни стандарти, доброволни схеми за качество. Мисля, че има наченки в бранша, в тази насока, така за въвеждане на своеобразен стандарт за риба ловена по определен начин. Още в миналата година направих и така предложение за въвеждане на означение продукт на черноморски улов, защо не. Това е нещо, което и то на български черноморски улов. Това е нещо, което обаче следва да дойде като предложение, така да се развива на ниво бизнес. Знам, че в България много често така циркулират определени предложения, държавата да въведе. Не, най-сигурният гарант, че нещо устойчиво и нещо ще се адаптира за реалните нужди на пазара, когато бизнесът, този, който печели пряко и който има най-пряк контакт с потребителя, въвежда съответен стандарт. Знаете, има и европейски схеми за качество, по които рибни продукти също могат да бъдат защитавани. От близо 3000 продукта на европейско ниво, само 64 в интерес на истината са рибни продукти на рибарство и на аквакултури. Сред тях обаче, сред държавите, които са защитили такива продукти, една съседна Румъния. Те имат три такива защитени продукта. Един от тях е пушен карагьоз, друг е салата с хайвер от Штука, от Тулча. Унгария, държава, която традиционно малко от нас свързват така с рибарство и с риболов. Те също имат три продукта, защитени по европейските схеми за качество. Вярвам, че ние също имаме потенциал за и сектор рибарство. Българския сектор рибарство има потенциал за това. Има, да кажем, традиционни миди, произведени по бургаски, по несебърски. Имаме чирус, гарус, също така един продукт, който е някакси поизчезнал от практиката. Абсолютно продукти, които да могат да бъдат защитени под една или под друга форма, било то чрез така някаква собствен национален стандарт или чрез европейски схеми за качество. Отговорността за качеството и безопасността на рибата и рибните продукти е на всички по веригата, казаха в заключение участниците.